Ако се питате защо ме няма, просто съм на почивка в хотел Дунав. Просто е лято и малко трябва да си почина, да се взема ума. Високите. Много, аз почти съм на покрива. Даже съм и на покрива. Но просто да ви кажа, че за това няма клипове. Горе-долу в август или септември ще дойда и ще започна с видеоклиповете. Ако се чудите защо ме няма. Това беше от мен. Ако ви е харесало, гледайте още 2 пъти. Айде, чао! И до другото ни видеоклипче, което ще бъде на Геометри Даш. Сигурно ще го кача в август или септември. Бай-бай! И до другото клипче.